Ето, приятели, вижте турмалиновите продукти, които предлагам. Турмалинов колан, турмалинова наколенка, турмалинова яка и конски гел, родовско чудо, крем с дяволски нокът, с арника за уши, мушепяване, схващания, както и гелът, който е с див кестен и лозови листа за разширени вени. Сега показвам тук, има и загряващи кремове, има и охлаждащи. От утре, от 25 март, отваря този нов предишен магазин, който ще предлага отново прекрасните продукти за вашите стави, дом, бит, ежедневие, както и за болките ви в кръста, в рамото, в плексит. Всичко има при мен. Можете спокойно да си купите. И има и кремове за лице, които са прекрасни. Също с чайно дърво крем, с охлюв за лицето. Ето, с охлюва, който е прекрасен. Обновява и регенерира кожата. Този с кокосовото масло също е за загрубяла кожа. Родопското чудо и за напукани пети. Крема с невен действа успокояващо. Макадемията действа за раздразнени ръце. Както и кремът с алоэ вера гел и крем с козьо млеко. Тези са за лице и за обновяване на кожата на ръцете и лицето. Тези другите надолу са за болки в стави, мускули, сухожилия. Ето ги. И ето най-вече мускулите. В момента даже тече ремонт. Тук, докато тече ремонт, аз ви показвам, за да може да видите какво ще може да си купите, като дойдете. Ето. И бъдете здрави и благословени, мили приятели. Аз имам телефон 0889-89-30-98 и онлайн магазинът ми dimitrinkalon777.com, защото продавам и билки над 400 вида билки продавам и вие можете да поръчате билки по азбучен ред, която билка ви трябва. Имате я, защото при мен сега в момента имам налични всичките билки, които продавам. 0889-89-30-98. Аз съм Диди и ви очаквам. И бъдете здрави и благословени. Хубава нова седмица!